Добър вечер! Настъпилата астрономическа есен утре ще напомня за себе си само сутринта, а след обед ни очаква типично лятно време. През първия ден на новата седмица над цялата страна ще е слънчево. Незначителна купеста облачност ще се появи след обед над планинските райони. Ще духа слаб на север от планините, умерен вятър от юг-югоизток. Сутринта ще е доста хладно с температури от 7 до 12 градуса, по морето до 13-14. През деня те чувствително ще се повишат и след обед термометрите ще показват стойности между 26 и 31 градуса. По морето денят ще е слънчев и приятно топъл след обед с температури от 25 до 27 градуса. Ще духа до умерен югоизточен вятър, а вълнението ще е слабо. Морската вода е с температура от 19 градуса на север до 21 на юг. Планините също ще предлагат много слънце и сравнително високи температури. На височина 1000 метра максималните ще са 21-22 градуса, а на 2000 метра около 15. Ще духа умерен югозападен вятър. И на Апенините и Пиренеите също ще има много слънчеви часове и максимални температури в интервала от 26 до 31 градуса. С около 10-15 градуса по-хладно е в северната половина на континента, където се очакват и валежи. Над Източна Европа налягането е по-високо и то определя предимно слънчевото време. Западните части на континента са под влияние на Атлантически вихър, който ще се движи към Северно море. Интензивни дъждове ще паднат във Франция, Британските острови, страните от Бенелюкс, Дания, Германия и района на Алпите. По-слаби превалявания се очакват в Русия. През следващата седмица Атлантическият циклон ще остане активен над Западна Европа и Пиренеите и тук ще се задържи ветровито с повече облаци и дъжд. Ще бъде и хладно заради преноса на по-студени въздушни маси от северните части на Атлантическия океан. Доста по-различно ще е времето в Източна Европа. Слабо смущение ще премине през първите дни на седмицата с временни увеличения на облачността и краткотрайни валежи на места, но след това ще е пред слънчево. От централното Средиземноморие ще продължи да навлиза по-топъл въздух, който ще стигне на север до Прибалтика. При тази обстановка през следващата седмица у нас ще остане сравнително топло. Във вторник и сряда над страната ще има разкъсана средна и висока облачност, от която превалявания са малко вероятни. В четвъртък и петък ще остане по-често слънчево с максимални температури отново около и малко под 30 градуса. Утре у нас също ще е слънчево и топло за края на септември. А дали такова е времето и в къщата на Ви, Брадър, ще разберем след броени минути. От мен хубава вечер!